82 екипа на електроразпределителното дружество са в постоянна готовност да реагират своевременно при възникване на повреди по електрическите съоръжения в 9-те области, които обслужва. При извънредна ситуация на разположение са 384 екипа. Компанията има и подготвени планове за пренасочване на специалисти и техника от един район към друг, съобщават от Енергопро. Екипите са напълно оборудвани с необходимите материали, инструменти, лични предпазни средства и облекло. Разполагат всички необходими комуникационни средства за обмен на информация с центровете за управление на мрежата. В готовност са 410 високопроходими автомобила, 317 с нормална проходимост и 149 специализирани. Денонощният телефонен център на компанията 0701-6161 също е в готовност да поеме по-високо натоварване при възникване на извънредни ситуации.